къде тръгва. Защото виж какво направи с братовчетка си. Това е толкова интересно, тая биберона просто, че няма на къде. Не, тя си гледа си нещо си гледа, той си изкъса фанелата. Интересна е фанелата. Къде се премести тук? Тук до братовчетката и да стоиш. Мирен. Дигни малко нагоре, да. Много далече не мога да иземе биберона. Кой не мога да иземе си? Тя е шашната между другото, сумаци. Тате, кой става, бе? Кой става, пили? Кой мамо? Кажи, звездички! Звездуна, пулиш очите. Съдоранки е малка на чиче зато за това. Звездичка, мами, кажи нещо. Той си обаче си пипа бибата, ще го изям. Той си работи човека, бибероната е интересен обект. Кажи. Страхотно станаха филмчета, трябва да си го въртите, ще си го въртите.